А то се бесен направо. Бе, тръпни са, бе. Идиот. Аре! Стой, бе. Бесен е направо. Той води с минута и... Арабен е това, нали? Да. Да. А имаше един 15-ти номер. Ти виждаш как? Да не изтърве обхвата, е. 15-ти номер, не го знам дали е Здравко, какъв беше. Дали е оцелял. Здравко Минев. Минев ли беше? Да. Да. 15 номер беше. Ма какво стана? Ми караш напред етапи на бялата вода, Да, беше там, да. обаче след това после да карат много чули на рождение. Мале. Ай сега, второто осмотра. Ай сега, наскачайте пак отпреди, да не виждам нищо аз. Как ги премале! Той обаче, ако има полиция, тук те става да ги разгонят там. Да. Много странно ги правите. Направим чувство, че развива свръхскорост, не знам, много... Ти кола последно поколение. Аз съм един на откриването, имах усещането, че се намирам, да не казвам къде, такъв звук, такъв ред. Какво ти водиш? Той ли? Айде засечка се. Маха даже. Направо имам чувство, че лети, да. Много бързо. Ма той е с Рено, ми? Шкода. Скода ли беше? Нещо. Да. А той е то за Здравко е с Рено. А, да, здраво. Да. Ваша мотивите са вдига обаче. Боже! Втора осморка се. Их, те си идиоти пак. Аре, те са мой там. Абе, дръпнете са, бе! Да. Можеше да се чуи. Къде се качи? Видя ли? Как поднася? Как поднася на сухо и може да стане... Айде, преселете се, айде. Като стане земята и... Сливенския лед? Не знам. Да, еш. Нищо не мога да видя. Много хубаво направите. Ма не мога да видим колите с тези тъпи седем. Тук имаш такова, пак имаш коми там. Предния път на комите. И заради за жури.
Той тук един или два пъти я заведе. После е там. Скоро получение труда. Скоро получение труда. Сигурната работа и видиш ли това. Умори са. Абе, карай покрай бордура да ги тези изтирате. А така, карай да ги изметеш. За да участват в ВРЦ-2 и участват в европейския. Пък там печели Янко Курицки и те къде са тези получили. Абсолютно да е. После някой друг трябва да е виновен. Толкова за снимки в движение е трудно. Да. Не, просто аз не се опитвам. Аз ги снимах колкото можах. Най-вече. Тук получувам булсата. Ама докато ударя къде от хвата 100 часа ще свърши мача. Аз тук съм добре вече. Може да мина отак. Както решиш. Там, в средата ли? Страшничко е. Аз ще го държа как. Няма да го изпускам даже. Само ще гледаме. Пак ли бе? А, да, това става. Значи... Идва другия. Ауди 80, на времето Павел Жеков кара с такова. А, така, подбери ги наоколо. Как не се е разпадал от 80? Не е направено. Доста си играли, направили.